Здравейте, аз съм Коня от Минерална косметика и днес ще ви покажа как да оформите вашите вежди. Те са една от най-важните части, които оформят лицето, затова е нужно винаги да са подчертани, дори да са плътни. Може да сложим първо малко светли сенки от веждите. Които дори имат лек блясък. С косена четка нанасяме сенките за вежди. Така вече имаме едни чудесни вежди.